Ние продължаваме с нещо близко до лятото, но различно по своето звучене. 233 метра между живота и смъртта. Вижте. 233 метра, това, което тя е постигнала, е наистина феноменално постижение. Това са повече от някой на бустъргачи. Усмихвахме се в регулаторите и постепенно стигнахме до този 42 метър, където всичко се обърка. Това, което видях, не ми се вярваше на очите. Трудно контролираше поведението си и тялото си, не даваше никакви сигнали. Първата мисъл, която ми даде в главата, беше, че това ще бъде краят и за два мен. Подадах и няколко сигнала, тя не ми отговори. И тогава разбрах, че сме в голяма беда. Първият ми спомен беше, че умирам. Или трябва да се предам, или да направя нещо. Той би една инжекция адреналин. Той пое изцяло сърдечния масаж, докато аз правих изкуствено дишане. И не е като обаче чакахме още час и 20 минути. Има три опита за промяна на световният рекорд. Аз съм единствено оцелял. Има страх, който ни пречи да видим света. Извинявай, че те прекъснах. Това е част от едно интервю, реплика на Теодора, за която Слави направи този филм. Слави Ангелов, главен редактор на 168 часа, заедно с оператора Анна Андреева, са част от хората, които проследяват и заснемат документално последното гмуркане на Теодора Балабанова на 24 септември, залива Торонеус, Халхидики, в опит да подобрят два рекорда за спускане двама души едновременно, двойка и жена толкова дълбоко под водата. Къде е границата между страха, който ни пречи да видим света, и този, който ни позволява да останем живи? Ами, границата е различна за всички хора. В случая с Теодора, това е една крехка жена, която тежи 47 кг и се гмурка с едно оборудване, което е 166 кг. Тя е малка, но очевидно имаше едно много голямо сърце и преследваше мечтата си до край. Така че разликата е различна. Но това, което прави тя, е наистина на ръба на човешките възможности. И за мен беше много важно, всичко, което е постигнало, не може просто да се забрави за 3 дни. Затова дойде идеята за този филм. Ти си свидетел на последните минути преди самото гмуркане. После всичко е заснето от Михаил, от съпруга на Теодора. В един момент някъде, не знам на кой метър надолу, нещата се объркват. Ние разказвахме, че просто ситуацията с гмурканията на така да обучене е такава, че ти не можеш да излезеш заради разликите в налягането. Да, и дори да разбереш, че има проблем, както е станало в случая, има едни много дълги минути в пълно съзнание, в които разбираш какво се случва. Ами, почти е така, както го казваш. Сега при такива дълбоки гмуркания, когато се гмуркаш с бутилки, има няколко проблема. Те са свързани с дълбочината, с газовете, които дишаш, и с престоя, тъй като газовете, в зависимост от дълбочината, променят своите свойства. Кислорода, например, под една определена дълбочина става токсичен. Азота, който се съдържа основно във въздуха, под едни метри може да стане опасен, тъй като може да предизвиква азотна наркоза, която те кара да влезеш в едно състояние на еуфоричност и да не знаеш какво се случва около тебе. Има много такива видеа, могат да се видят в мрежата, които хора неконтролируемо се спускат и просто загиват на голяма дълбочина. Затова тези газови смеси се променят с дълбочината. В случая с Теодора и с Михаил, те са сменили общо 15 различни вида газ. И тъй като това са едни дълбочини, за които все още няма никакви учебници, как да се гмуриш на 200 метра, как да се гмуриш на 230 метра, те са пионери в това нещо, има риск и от грешки. Така че ако ме питате какво точно се е случило, сложно е да се каже, най-вероятно се е случило всичко по малко. Има вероятност
да има някаква грешка с газовете, която е допусната, тъй като и двамата получават едно вертиго, което е световъртеж и загуба на ориентация. Само че Михаил е много по-силен физически, докато Теодора може би физиката да е предала в този момент. И ще ви кажа едно нещо, което така се разбира във филма и е неизвестен факт до момента и е бил неизвестен за всичките момента на това гмуркане. Всъщност Теодора е страдала от неизлечима болест без да го знае това нещо. Нито тя, нито Михаил. Тя е имала скоротечен рак, който е открит при аутопсията. И на нея реално са оставали, може би, 2 месеца живот. Така че това е така един, оказва се, добър край за нея. Всъщност. Да. Твоята лична мотивация, отвъд конкретната ситуация да се направи този филм, мисля си като слушам за Теодора, за цялата история на човечеството, при която напредък се дължи винаги на едни по-неразумни, на луди глави, на смелчаци, на тези, които отиват такива дълбини или висени, където не са изследвани и други не са били. И така, за да станеш герой не е задължително да си жив, дори понякога е точно обратното. Защо искаш този филм да го направиш, освен че просто не може хей така тази история да се забрави? Ами по принцип аз също страдам в някаква степен от тази болест, от това влюбване в морето и имам интерес към това нещо. Само че аз се гмуркам без бутилки. Нашия спорт се казва фридайвинг, там се гмуркаш на една глътка въздух и всичко е доста по-различно. Но така основната причина беше да покажем как един човек преследва своите мечти и най-вече да не се забрави това нещо, защото тя всъщност една седмица преди да направят опита да се гмурат на 233 метра, тя се гмурка на 203 метра, успешно с Михаил. Това е било изключително добро гмуркане, тъй като те са, въпреки продължителната декомпресия, която много те изморява физически, те са излязли в една много добра форма и дори са отишли на кръчма след това гмуркане. Той е на 203 метри, всъщност това е световния рекорд за най-дълбоко гмуркане за жени в открити води. По принцип, рекорд за най-дълбоко гмуркане принадлежи на една южна африканка, но тя се гмурка в сладки води. А там условията са много по-различни. Няма течение и така нататък. Силен инстинкт за самосъхранение или ти трябва, или тъкмо обратното, за да поставиш рекорди по гмуркане? Ами, трябва ти инстинкт, тъй като значи, тези спортове, ако практикуваш всичко както трябва и по правилата, могат да бъдат безопасни, тъй като в човешкия организъм се случват много интересни неща на дълбочина. Примерно, когато се гмуркаш без бутилки, още на 10-тия метър, обема на твоите дробове се свива с 50%. Те стават с 50% по-малки. Като се гмуркаш на 25-тия метър, налягането в дробовете ти е 3,5 атмосфери. Това е налягането, при което една автомобилна гума се пръска. Обаче всъщност човешкото тяло е много адаптивно и се включват такива гмуркачески рефлекси, които са заложени във всички нас и те ни помагат да оцеляваме в такива ситуации. Слави Ангелов, за филма 233 метра между живота и смъртта, 27 минути, лента, документална, скоро. Да, стартираме кампания за така в подкрепа на този филм. Има информация много в сайта на 24 часа. За дарения, с които могат да ни помогнат да завършим филма и също така да помогнат на Михаила да издаде учебник, книга-учебник за техническо гмуркане. Така че се надяваме на подкрепата на всички тези хора, за да може това, което е направил Теодора, да не бъде забравено. Благодарим ти. Благодарим много.